Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Защо за Бога камерата е така и къде се намирам? Ами в момента не съм у нас и няма как да снимам, а тъй като имам известно свободно време и затова просто реших да пусна запис. Та преди да продължим към играта, ако искате още на Happy Wheels, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZOMBG. И разбира се, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. А, още нещо да не забравите, че днес в 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, където ще започнем с господин Корс Крю и предизвикателството за Champion Лигата на Fortnite. След което продължаваме с ролплея, защото там винаги, ама винаги имаме работа. Като за хората, които не са гледали, развиваме строителна фирма, освен това водим нови договори с полицията и нещата стават все по-интересни. Дали Игор ще стане от милионер на милиардер? Ами, само времето ще покаже. Така че елате на стрима и да се забавляваме, а линк към него може да откриете долу в описанието. Или просто във Facebook страницата ми. А сега, да започваме. Пинем едно сокче преди да започнем. Добре, да видим най-доброто нещо за тази седмица. Имаме полуфайт, който е труден. Добре де, да видим дали наистина е толкова труден, колкото казват. Имаше доста висок рейт. Ау, ама те ще ни убиват. Между другото, до сега скачах без да контролирам. Мислих си, че е с WASD, а то е било с стрелките, добре. Между другото, преди малко минах на лаптопа към Windows 11. А! Мале как щях да се завърна тази между краката. Това беше брутално. Наистина не исках да го направя. Но освен, че избих оръжието, успях да убия и детето. Та, както казвах, минах към Windows 11 и искам да видя как ще се държи лаптопа и дали наистина ще бъде по-добре за игри, както казват. И ако съм доволен, ще премина и на компютъра към Windows 11. Сега имам един гаден скок. Малко влезе в мен. Ей, вече сме едно цяло. Лошо. Излез! Изкарах го отпред и влезе отзад. А, това прозвуча много грешно. Добре, успях да убия дебелата баба. Не! Твърде много ми тежи меча. Искам да се задържа горе, за да мога да скоча директно на следващото. Не! А! Стой! Паднах! Демит! А сега да... Това беше много гадно. Не го заслужавах. Астро отмъстителят. Ето такива нива обичам. Бахи пластелинения бус. Буквално дори не скочих. О, косачка. А, трябва да я прескоча. Е, сега си брал лайката. Опа. Добре, сериозно ли не мога да прескоча една косачка? Аз съм голям инвалид. Не, това е нереално. Как са могли да го направят? Този път ще се засиля. Опа! И си счупих крак. Герой ми да не биде някакво извънземно. Изправи си кръста, бе! Изрод! Сам в гората ще ме атакува някоя мечка, нали? Здравей, бухал! О, не. Трябваше да прескоча това борче. Значи, успях да прескоча цяло борче и да блъсна бухал, но не и да прескоча косачка.
Логика извънземни. Оле, майко, дървен мост, дано не се счу. Пи. Е, вече умрях със сигурност. Не стига, че мога да си близна пръстчетата на краката или дупето, пък и съм под вода. Чудесно. Преди да продължим с видеото, искам да благодаря на днешният спонсор, а именно World of Warships. Играта, в която вие сте гигантски кораби и се пукате на куче. Като получавате бонуси, ако поканите и ваши приятели. А най-големият ви приятел ще бъде линкът, който ще бъде оставен долу в описанието. Защото благодарение на него ще получите 200 дублона, 2 кораба, Saint Louis и премиум шоп... И Емден. Също така, получавате 20 огнени камуфлажа, 2,5 милиона кредита и 7 дни от премиум акаунт, които са адски важни и трябва да си ги профукате възможно най-бързо, защото в тия игри това е най-важното нещо, което мога да имате. Буквално получавате буст до небето, така че не го изпускайте, ако изтеглите играта. Пак казвам, напълно безплатно, ако влезете през линка от описанието, получавате всички тези награди. И освен това, ако вие вече допълнително покажете ваш приятел, той може да получи още награди. Ето тези там с различните цветове бяха. Ето тези. Добре, прескочих ги. Палатка. И дядо с внук. Мали... Как го надупих? Стой. Малко май му щупих лицето на това дете. О, не! Отвлечеме извънземен кораб. Здравейте, приятели! Ще ви спася! Аз съм вашият спасител! Така. Чайте сега. О, не! Този горе! Мале, как ще го продупчат? Бих спасил тази жена. Така. Само да я поклатя малко. Така. Почти те измъкнах. Спокойно, жено. Не се притеснявай. Ей, сега ще излезеш. Взимам те с мен. Е, ама тия така са те вързали, че... Добре, готово. Свободна си. Така. Дали не трябва да се върна назад? Не, не мога да се кача на тези стълби. Така, значи продължаваме напред. Трябва да внимавам да не падна в тази дупка, предполагам. Засилвам се. Прескочих я. Трябва да вляза в това. Е, това ниво е брутално. Добре, признах го. А защо падам надолу? Добре, финиширах. За първи път карах космически кораб. И беше брутално. The Getaway to Hell. Това зомби се опита да хване крака ми. Ага, няма да те спася, съжалявам. Това е... плашещо. Не! Изядаме. Така, сега да внимавам. Опа! Това пропусна. Почти. Добре, ще го мина на газ. Дай му! Жега! Жега! Ей, това преди ме уби. Как да разбера кое пада? Може би тези... Ясно. Разбрах. Тези по-тъмничките. Скок. Всичко е точно. Или пък не. Дяволе, здравей. Моля ти се, не ме наказвай. Ау. Тука не е много приятно. Искам да си ходя. Мерси. Довиждане. Добре дошли в островът на мистериите. Събуждаш се в средата на нищото. Нямаш никакъв спомен за това как си се озовал тук. И решаваш да разгледаш наоколо за нещо.
Тук има някакво малко езерце, или по-скоро беше море, не знам. Предполагам сме на остров, защото има палми, има лендмайнове, които трябва да прескочим. Или пък не. Това дете много ми пречи. Как можех да го оставя? Слизай от тука. Ти оставаш на този остров във веки веков. Чакайте, малко съм забрал контролите. Майко, това беше невероятно. Може да има нещо полезно тук долу. Съмняваме. Непознато е. Даже из колело влизам. Смърт. Това не ми харесва. Сериен убиец. Ще те убия. Като гледам, нещо свързано с сърца прави. Лампа. Още учени, които ще убия. Добре, тези няма да ги убия. Няма да коментирам как умрях. Газ! Така. И да внимавам с тази моя празна глава. Ей, тук умрях преди. Не мога да бъда тук. То ще ме застреля. Ще те убия. Така. Супер. Паднал извънземен кораб. Може би мога да открия нещо в него, което да ми помогне да оцеля. Добре. И с това приключва нивото. Предполага се, че най-вероятно ще има втора част. И ако има следващ епизод, мога да го потърся и да видя дали наистина има. Трол илюзии. Интересно. Много обичам такива нива. Те са нещо като мистерия. Но са илюзия реално. Какво трябва да стане тук? Това трябва да мръдне или какво? Как умрях? Как се нараних от каране в права линия? Ехо, някой от тези ще тръгне ли днес? Какво трябва да стане тук? Еми ще падна. Добре. Интересно. А това какво е? Нямам идея, карам. В права линия. Притеснявам се. Нямам доверие на тази игра. Добре. Тези ги счупихме. Боц. Трябва да счупим тази стена. Хайде. Още малко, готово. Влизам насам. И сега изведнъж ако пропадна, няма да се очудя. Нещо ме притиска. Хуба буба. Голяма дъвка. Метровка. Оу. Не знам как така нищо до сега не ме уби. What the... Майко мила... Добре. Наистина човекът, който го е направил, се е постарал. Хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още Happy Wheels, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи мога да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.